Продължаваме с тема в студиото. При мен вече е Любомир Поп-Йорданов, председател на Асоциация Планини и хора. Здравейте! Здравейте! Господин Поп-Йорданов, поводът да разговаряме днес с вас е това, че в ход е кампанията Хижа на годината, която освен да отличи обектите за пример, цели да стимулира развитието на хижите, останалите хижи и тяхното... И на туризма в планините. И на туризма в планините. Точно. Разкажете ни, какво е развитието на алтернативния туризъм в момента у нас? Той е оставен на себе си, бих казал. Развиват го предприемачи, които имат визия и които имат желание и някакъв порив, защото държавата не го подкрепя, няма никаква практически подкрепа в националната туристическа реклама. Но от друга страна, това означава, че съществуващите субекти, дали те ще са къщи за гости, туроператори, малки хотели или хижи, за хижите нещата са малко по-различни. Тези субекти стоят стабилно на пазара, защото те са се борили 15, 20, понякога и 30 години. Тоест, те са се установили без европейски средства, без държавни помощи и, как да кажа, започват да създават една култура, т.е. започва да създава култура и търсене за това и може да се каже, че COVID, примерно, периода COVID, който беше толкова критичен за българския туризъм, особено в последната му фаза, имаше истинска експлозия на интерес към приключения, алтернативен туризъм, независимо дали на корпоративно ниво или на лично ниво, за ваканции, за тимбилдинги, за пътувания, виа ферати, приключения, реки, ваканция на село. Всичко това се развива много бурно. Това, което не се развива така бурно, е какво се случва с хижите. Там нещата са малко по... Да, някакси, вие казвате... Там стоиме в... Някакси стоиме още в предверието на промените. Защо? Там промените не са започнали много. Ами, знаете, че всъщност всяко нещо зависи от собствеността. И всъщност има въпроси, свързани с собствеността. Същевременно има големи интереси, които се намесват. Хижите наблюдаваме хижи, които от публични стават частни по различни начини, което е притеснително, или се управляват, излизат извън нормалния туристически оборот, до който са били част и се превръщат в някакви луксозни резиденции или места, които са недостъпни за туриста, който обича планината. Така че нещата са свързани с собствеността. Другото, разбира се, че тази планинския туризъм и специално хижите в цял свят, трябва да говорим основно за Европа, обаче не за цял свят, хижи има в и тази интереса към планините и към този вид туризъм преди всичко се е родил и продължава да съществува и да се поддържа в Европа, така че трябва да гледаме по-скоро Европа, а не цял свят, да не говорим общи думи. Какви са примерите от Европа, които можете да вземем? В Европа все пак тези хижи най-често свързани с алпийски или туристически дружества. И там това е въпрос на членовете. Очевидно има много по-големи възможности членовете. И това но държавата или обществото по някакъв начин поддържа тези хижи, защото те са една необходимост. А така беше и в България. Също те в България бяха оставени, хижите бяха оставени в едно свободно падане. Дали защото самата организация Български туристически съюз има доста проблеми, които още не ни убедила, че може да ги реши без помощ отвън. Защото там има процеси, които текат в момента, продължава да се водят дела и какво ли не е изобщо една каша. Но все пак да кажа, че хижите са едно много перспективно място и не случайно има много хубави хижи на Витоша, примерно, и на други места, които са в момента места за гастрономия, за кулинарни изживявания, за фотография, за сватби и за най-различни събития. Тоест хижите все повече се връщат към изначалното. Те привличат хората, които на интелектуалците, хората на гражданите, дори и хората с доста сериозни възможности. От една страна има хора, които искат да вземат тези хижи и да заживеят там. И дали ще посрещат или не за тях, това няма толкова голямо значение. Но като цяло въпрос хижите трябва да се реши, защото има професия. Създадена е професия хижар, но за тази професия хижар още няма
не са създадени документите и визията как тази професия да се развива. Ние тази професия трябва да развием, защото хижара е всичко в планината. Той е и спасителя, и готвача, и домакина, може да бъде и психолога, ако има някаква група, която има някакви затруднения. Той трябва да може да ги реши. Той трябва да разбира от ремонт също така, на поддръжка. Представете ли си, той е един такъв шива в планината, този хижара. И с тази инициатива, всъщност с тази кампания, която ще завърши на 7 декември, и която ще бъде отчетена на 7 декември в рамките на Дни на предизвикателствата, се стремиме да действително да създадем интерес към хижите, да провокираме хижарите, но да провокираме и потребителите. И всъщност имаме, ако позволите, до момента има за 20 дена над 4800 гласували, което е много добре. Има 520 споделения на сайта HUTS 360 MacBG, защото това е през Media 360. Има една голяма IT компания, дали е позволено да я кажем, на SiteGround, която дава за реновация, обещава 20 000 лева за реновация на хижа, която ще рестартира или която ще се по някакъв начин ще спечели доверието на потребителите и ще бъде ощастливена с такава сума. Добре, а аз искам да... Имаме и категории, които са много интересни. 8 категории, в които провокираме хората да гласуват. И не са само хижи на БТС, има и частни хижи. Изобщо домове в планината и домове, от които ние тръгваме, когато се интересуваме от този туризъм. Имате ли яснота за какво е състоянието на абсолютно всички хижи у нас? Има ли такъв списък, в който да се водят, кои хижи имат нужда от ремонт? Има ли такъв списък? Не. На времето е имало... преди около промените, да кажем, ако промените. Не, сега в момента говорим за промените. Не знаем кога са започнали тези промени. Но имаше над 350 хижи в планината. Те бяха публични, те бяха на БТС, възложени за управление на БТС и на българските професионални съюзи. А много малко други обекти имаше, които не бяха техни. След това имаше разни нови решения в тази насока. Но... много голяма, че в момента обектите, които са в рамките на БТС, изобщо на БТС и дружество на БТС, са по-малко 250. Тоест, има една голяма изтичане. Има много хижи, които са изчезнали физически. Те са изчезнали по различни причини. Може би понякога мястото са били излишни, защото на времето се правиха хижи по най-различни поводи са създавани хижи. Не става дума за класически момент на хижите до 9 септември, когато действително са правени само за приключенски туризъм, за планински туризъм, за алпинизъм и така нататък. След това имаше хижи правени по пътя на партизански отряди, примерно някои от тези хижи са изчезнали. Други случаи имаше хижи, които излязоха от всякакъв оборот туристически, защото дружествата фалираха, бяха подписани съответните туристически дружества, които са имали права за това, са поели някакви ангажименти финансови и са изпаднали в несъстоятелност. И в момента има хижи, които се продават. Така че не може да кажем, състоянието на хижите в България е такова или да. Друго. Може да кажем, условията? Че има хижи, които в момента обаче си търсят управители. И на сайта на БТС може да намерим такива хижи. И при това пред интересни обекти, в които си заслужава нашите така зрители да погледнат към тях. Има реални бизнес възможности и нека да ги насочим към тази възможност. А има ли необходимост и условия за създаването, построяването на нови хижи? И къде биха били необходимите, в кои райони? Имаме прекалено много. Ние сме страната, която има, може би, най-голяма гъстота на хижи, на този вид обекти. За нашите планини, които все пак са около 20% от територията или 25% имаме планини и гори. Имаме достатъчно хижи. По-скоро хижите трябва да добият нов облик, нова посока. Трябва да станат по-екологични, по-отговорни от гледище и на, ако щете, и на енергийна ефективност и така нататък. Да отговарят на очакванията на днешния ден.
не е само да има туалетни бани, mm-hmm. нали, да имаме хубави легла, хубави матраци. И най-вече, и пак се връщаме в началото, там да има хижари, които да, за които това да е призвание и които да имат реална професионална перспектива. Защото не трябва в хижите да се настаняват хора, които нямат никаква професионална перспектива. И там да бъде нещо като последна възможност. Нали, това. В други държави това не е така. Отиват хората, които управляват хижи, са хора с много така интересни минало на пътешествия, на журналисти, на фотографии, и които в един момент решават да направят да излязат от своята пътека, но оставайки близо до природата, която са обичали. А защо смятате, че у нас няма такъв интерес към тази професия? В България има такива обекти, но професията тя е, в момента съществува само документално. В закона е прието, че има такава професия и нищо повече. Т.е. тук има работа, която трябва да се свърши. Защото когато човек стане хижар и ако ще бъде хижар, той трябва да се осигурява като хижар. В момента нали, тази професия тя практически е само на думи съществува. А до преди една година не съществуваше и на думи. Тоест имахме хора, които се управляваха. Хижарите бяха назначавани като управител на ресторант или управител на хотел. Но хижата не е хотел, нито е ресторант. Вие казахте, че може да гледаме на хижите, на управлението на хижи като един прекрасен бизнес, бизнес възможност. Да. Ако погледнем на това като бизнес, какви са необходимите инвестиции, които трябва да се направят и в какво време тези инвестиции могат да се върнат към хората, които се заемат с тази задача? За да се направят инвестиции има две така, най-общо две възможности или хората, които ще подпишат някакъв договор с БТС да станат наематели, концесионери. Другия вариант е, ако те са... Другата възможност е практически, ако те са вече и собственици, но откъде да дойдат парите? Също за това говорим, най-вече, според мен. Тоест, единия случай, в другия случай, говорим откъде ще дойдат те пари. По плана за възстановяване и устойчиво развитие има такива възможности, защото тези обекти се намират и в защитени територии, в национални паркове, в най-често. Там трябва да се създадат съответни пречиствателни съоръжения, но трябва да се може цялостен облик на хижите върху терена и в, как да кажа, парцела, в който те са изградени. Той не може да се променя, но имат много неща, които могат да бъдат направени. Това е само по плана за възстановяване устойчивост. Да, това е по плана за възстановяване устойчивост. Има много хижи, които са достъпни с коли. Там наричаме ги хижи. Те бих казал, че са, бидейки достъпни с коли, това е условно. Дали те са хижи или са нещо друго. Тоест, те влизат автоматически много лесно в оборота на хотелиерския бизнес, крайна сметка. Но със своето изключително положение в началото на едни пътеки, на достъпа най-непосредствено до планините, ако това нещо бъде правилно развито като маркетинг, за това нещо има потребители и в България, и извън България. Тоест, този туризъм в планините е обусловен от една потребност. Той не е само място, което ще си спестяваме пари, ще си... И тази потребност е потребност на гражданите, на хората, които са натоварени, които имат нужда да... действително да, от тишина, от спокойствие, от изживяване също така, от природа. Това е много важно, защото именно само след природата могат да възстановят и да се отново да рестартират. Знаете, бърнаун, това е наистина сред природата е най-доброто място, нали? С книга, без книга, с активности, с планински водачи. Или просто в една състояние на адмирация, на наблюдение на един пейзаж. И има места, в които тези обекти са абсолютно идеални. Мога да си представя колко успешен бизнес е това. Въпросът е, че в България най-често бизнес моделите се представляват някакъв копи-пейст. Ако някой не го е направил, никой друг няма да го копира.
Купира се, правят се хотели, правят се бензиностанции, автоморги се правят. Очевидно, още това нещо не е, не е нещо, което да копираме и няма добри, особено добри модели, които да бъдат изкопирани, които да се доказало, че те са като бизнес, са успешни. Ако това се случи, аз съм убеден, че ще имам истински такъв интерес към в хижите, нещата да се променят, защото с публични средства това няма да стане, според мен. Същевременно трябва действително и държавата да сложи един така акцент върху туризма в планините. Именно това исках да ви попитам, господин Попиродонов. Как може България да се наложи като дестинация на планинския туризъм? Аз работя в тази посока от 33 години. Като туроператор мога да кажа, че ако изобщо България съществува на картата на планински и на приключенски туризъм в Европа и в света, имам доста голям принос, но държавата не ни е подкрепила в нито един момент. И не е въпрос само за маркетинг, но маркетинг е от значение. Участието в специализирани изложения е от значение. Създаването на специални малки клипове и така нататък е от значение. С миналата година Министерството на туризма беше създало един проект за онлайн тур и онлайн презентации, включително създавани такива от експерти планински водачи. Тези филмчета бяха създадени по един проект, бяха отчетени. Те са една добра, може би, първа стъпка, могат да бъдат използвани, но защото говорят за дестинациите в България, независимо дали тези дестинации са включително по край Дунава може да правим успешен на приключенски туризъм. В Странджа, в Сакар. Остава ли все по-популярна страната ни в налагането на това? Страната ни, спрямо всички наши съседи, е абсолютно изоставане. Нищо не прави. Тоест, аз казвам, че предприемачите съществуват, идеите съществуват, планинските водачи съществуват. Някакси всички усилия за националният маркетинг, тук това е към новият министър на туризма, да го кажем директно. Да го посрещнем. Да го посрещнем, но това е една възможност за развитие, която определено не се препознава и която си заслужава и която е с огромна ниша и перспектива. Тя е свързана и с качественото хранене, и с качествения живот и така нататък, здравословния живот. Това са все неща, които ние трябва да ги направим не заради чуждестранните туристи дори, трябва да ги направим заради българските граждани, защото нашето общество е болно в много отношения. Физически, ментално и така нататък. Трябва да го направим за тях и разбира се, ако нашия пазар се развива правилно и припознае този туризъм вече по един друг начин, тогава може да очакваме, и нещата започват да се случват правилно, тогава може да очакваме, че международния пазар ще ни сложи по-убедително и видимо на картата. Но усилията трябва да се правят от всеки ден. Това е едно постоянство и сега е добрият момент. Македония, Северна Македония, Румъния, Гърция, всички наши съседи, Косово, Албания, всички тези държави се опитват да застанат на тази карта. Не само се опитват, те стоят на тази карта. България явно не сме намерили подходящите политически лица и представителство, което да разбере и да провиди тази възможност. Много ви благодаря за този разговор. Любомир Попиродонов, председател на Асоциацията Планини и хора.